всяка нощ и всеки ден. Постоянно си до мен. Знаеш кой съм аз, а? Ще вина, бе! Изчезна преди 40 години. Сега трябва да си поне на 75, бе. Татко изчезна малко след тебе. Остани тази нощ, тук при мен остани. Двете тежки врати. Остана на следващи самоубийството на една певица. Шана Янева. Порталът от 2 май по БНТ 1.